Нашият колега, водещият на кулинарната поредица «Животът е прекрасен» и певец Лео Бианки, издаде нова песен, посветена на неговия непрежалим баща. Музикантът и майстор на италианската кухня загуби своя родител преди година след осложнение от COVID-19. Нека чуем и видим премиерно видеото към новия сингъл «Ако мислиш», преди да посрещнем Лео в студиото. Ci pensi mai? L'ultima volta che hai visto qualcuno, l'attimo in cui passate presente non sono nessuno. Rimane il fumo denso, brucia dentro, soffia il vento, il fuoco è spento. E se ripenso ancora lo sento, tutto quanto è ancora più lento. E tu, un filo che lega le nostre vite, appesa all'ignoto, colmere il vuoto, l'eco che lascia la dinamite. Boom, zolle e detriti rimangono a terra. Stringo le mani, non riesco a tenerla. Chiudo gli occhi e vedo te. Parlo con Dio, sì, di te. Riscriverei le regole per riaverti qui con me. Mi basterebbe soltanto un secondo. Ovunque tu sia, sappi, non scordo. Sappi, non scordo. Non è un addio, ma un arrivederci. Chissà come sarà poi rivedersi. Quale sarà l'effetto? Fino allora ti aspetto. Per adesso quei ricordi, quella foto su quel cassetto. Ma un arrivederci, chissà come sarà poi rivedersi. Quale sarà l'effetto? Fino allora ti aspetto. Per adesso quei ricordi, quella foto su quel cassetto. Prema la penna in mano, spengo la testa in un viaggio lontano. Добре дошъл, Лео, здравей. Лео, приятели, здравей. Добре, благодаря ви, вие. Ми ние сме добре. И действието на песента сме. Еме, да, това си е кул. Като видео си беше последното нещо, което искам да направя за тази песен. Аз на последното, между друго, много се издава на италианската, мой език, къде ми е по-леко, по-лежерно, по-истинските думи от мои тексто и така нататък. А тази песен беше правена преди няколко месеца. Така имам нужда от помощ от една психолог, кой... психолог се каза, да? Mm-hmm. Кой тя ми показва, че имам нужда да се затвори в една стая и да пише някои писмата на хората, кои ми липсват, т.е. сестра ми, брат, сестра ми, майка и баща ми. И тогава на място да пише текст... Това са реално хората, които ти си загубил. Да. И тя ми каза, че кул да се... Тя явно видя, че трябва да направи нещо, да ми помага, и каза, затвори си в една стая, пиши писмото като да говори с тя, ако трябва да плачи, плачи, няма проблеми. И сам го направили. И... Ти последва съвета. Това, да, да, да. Да. Трябва да кажа, и едно от нещата, които написа е песента. Това си беше повече, да, на място да пише едно писмото. Съм, нали, искам просто да пише едно писмото в случай с текст и рими. И това излезе като цяло. Кога почваме, направят много ефекта, кога съм почва да разпишем това нещо, усещам наистина такива, една вибрация много, много приятна, между друго. И съм решили просто с един рознак, кой ми спраща музика, да направя тази песен. Избрахте да е в гората, много е красив клип. Да, това е, показваме в България идеята, нали, тази песен ще е предложена също в Италия, в нашите медии. И защо да не показваме вашата... Добре, Лео, да, голяма загуба е това, да загубиш, нали, пореден близък, най-близък, да. И то баща си от този вирус, защото, нали, да. Това беше. Сега нелепо е да те питаме как се чувстваш, ясно е, че няма как да се чувстваш иначе, но какво преживя ти действителност от загубата на баща си и как успя, ти казваш психолог, но самият ти как се справи с това нещо? Аз съм почнал да свикам с загуба на сестра ми и почнал да гледам в точка на този свят, че всички сме на гости тук и това е начин и едно колело, което се върти. И рано или късно всички трябва да, нали, да се махнем от този свят. Но въпрос е, от тогава, нали, нормално ти е мъчно и всичко, но трябва да продължаваш да живееш. Понякога зависи как един човек се тръгна. Нали? Аз мога да казвам, че моите ситуации винаги те са показали, че късно или рано хората няма как да продължава да живее. Така че нещо като приготовка имаш ли, кой наистина
това ти помага. Да, не внезапно. Да, да. Но с баща ми лично малко ми беше тежко, защото аз още кога има такива моменти, кои след година е повече, влизам в колата и отивам да търси телефона, за да говорим с него. Тоест, той ми беше като мен, за мен беше нещо като, не знам как се нарича, колоната, може би стълб, нещо. Да, стълб, кой... Аз много често съм ви казал, че съм малко ипокондрияк. И всеки едно нещо леко, болка и такива работа, винаги го се обади. И да каза, тате, боли ми това, и той винаги ме оправя, нали? Не, това, да знаеш, а? Много ясно си спомням колко притеснен беше ти, да. Защото всъщност, когато ти ни гостува, за да ни представиш книгата си, в която разказваш за трудния път, през който ти самия си минал и всички перипетии в живота ти, точно тогава той беше в болница и ти много го мислеше, много се притесняваш. Да, тогава да. И беше наистина много... За него да, беше малко по-бързо, защото в рамки на месец и половина, за съжаление, не можа даже да излезе много от болница до вкъщи. Той беше наистина много кратко време вкъщи, после пак са го прибирали и после, нали, починали. Но това, кое на мен ми направи доста така яд, как се нарича, е факта, че той преди да получи COVID, наистина се беше човек, който от сутринта, и те хората, които го познава, го знае, сутринта отива на работа, преди отива на работа, отива на супермаркети да пазаруват, след това се отива на работа, първи човек, който отвори заведение, понякога е последен човек, който затвори заведение. Той човек здрав, години, прав, здрав, който си работи, няма никакъв проблем. Имам снимки на последното периодно преди това, той, кога бяха още в карантина, къде той прави тапиролан, нали, в пътеката, върви, нали, такива нещата. Не, изглежда превъзходно, виждам да, ваши снимки. И въпрос даже тук, да, тази снимка, ето, тази снимка, която се вижда сега в MasterChef е, и тази може би е единствена истинската поградка, която имаме. Двама. Която имаме, помня много добре, тогава режисьори са ми казали, Лео, повтори тази поградката и ние, аз и баща се гледаме и каза, това няма да се случи повече, защото това беше реалната. Това беше истинската естествена. Да. Добре, в такива моменти човек, разбира се, разчита на семейството си, на близките си, но и на приятелите си. Кой беше за тебе приятел, който ти подаде ръка и ти даде решение на проблем? Първо се подкрепиме, разбира се, с Лучия, кой наистина ми беше много, много близо в тази ситуация. Но това, което тя ми каза, е, че в един момент беше обратно. Аз давам сила на брат ми и на нея. И тогава тя ми каза, аз не мога да разбира как нали, може ти да ни помагаш нас, когато той ти е баща, той знаеш, това ти беше за теб нещо за наистина много силно. Но явно е това грешка, ако ми каза психолога. Тя ми каза, ти, Лео, държи всичко вътре и за това поемеш, помагаш, но в случай те седи вътре. И това, което тя ми каза, нали, дава ми 2-3 стъпки да направи това, да се затвори в стаята и да напиши. Второто е да се разходи половин час всеки ден, слушалки, да макнеш телефон и всичко да. Това също ми помага. А кой те насочи към този психолог? Део. Део? Део. Твой добър приятел, да. Део. Еми, той сега е с нас. Така ли? Да, ние Део. Сме го включили. Здравей. Ето го. Део! Деянчо! Чуваш ли ни? Той слуша моята песен, виж как е. Део, ако ни чуваш, да ни кажеш какво мислиш ти за ако мислиш. Само ще ти кажем, Део, че не се чуваш. То може би... Но не се чуваш, Део. Но изглежда какво, изглежда добре. Да, изглежда страхотно. Сега чувате ли ме? А, сега те чуваме страхотно. Сега да. Сега ме чувате? Да. Добре. Добре, чакайте да не вземе да си изгуби връзката, докато ви слушах. Леонардо, първо прегръщам ти, те целувам. Yeah. Спомням си, деси, ние момчетата имаме много интересни връзки, интересна връзка с бащите си. Няма да забравя Сашо. Мисля, че при Меги и Нели го каза това нещо. Когато той изпращал баща си, му е било много тъжно и е питал, тате, как ще те преживее? Баща му е казал, Саше, ще склониш глава и ще ме преживееш. Никога няма да забравя тези негови думи. И всъщност психолога, при който Леонардо винаги държи фронт. Той ни споява всички. Има в него една енергия и работохолизъм и желание да се случват нещата постоянно, точно какъвто беше баща му. И само се пречупваше, когато заговореше за баща си по някакъв начин и явно осъзнаваше, че в някакъв момент, както каза и сега в началото на интервюто, всички ще си отидем, нали, от този свят в един момент, но с него връзката му беше много специална. И винаги съм го усещал това нещо. Ани Владимирова много ми е помогнала на мен. И на Лео в случая радвам се, че това стана. Това с писмата е наистина много силен момент, в който може да напишеш на един човек, който вече не е тук, мислите ти да се материализират. Радвам се, че Лео и песен направи за това нещо. Аз имам още една снимка много, която ми харесва от тях. Ето тази.
Чувате ли ме? Да. Дай ме виждате, Деня. Тук също са прегърнати. Само, че покажи я малко по-нагоре, защото... Ето да. От кога е тази снимка, Лео? Ме, тук бяхме тинейджер, аз бях, мисля, към преди 25-28 години, може би. Много ви е хубава, да. Много е хубава. Да. Аз, сега по-добре ли е Део, по-добре ли е Лео? Вече така, виждаш ли го да се връща към себе си, към своята енергия, своя позитивизъм? Лео няма друг избор. Да. Той и толкова много хора разчитат на него, така че каквото и да преживява, трябва да склони глава и да го преживее. А ти какво му пожелаваш? Аз му пожелавам да си остане същия. Радвам се, че имаме обща история с него, която нищо не може да промени. Радвам се, че толкова много е направил той за мен, защото ако аз в този момент съм помогнал на него, той направи така, че да имам жена и деца, така да се каже. Много настояваше да запишем на ново песен и благодарение на това, че го направихме преди години, тръгнахме по участие, всъщност в едно варненско заведение, аз срещнах моята съпруга, тъй като бяхме на участие с него и с... Добрите приятелства, водят до хубави преживявания. Благодарим ти, Део, за това включване. Пожелаваме ти много здраве, поздрави на семейство. Ще гледаме в моноспектакъла ти. Хората могат да намерят къде. Лео? Ти за финал да кажеш ти какво искаш от този живот от тук нататък. Не, аз искам моите деца само да растват, да сме добри, няма друго. От тук насам здраве. Между другото, съм го научил от вас, българин, че здраве наистина се е важното и наистина си е така. Факт. Така че здраве. Лео, благодарим ти за нас. Благодаря. Винаги срещам с теб. Пожелаваме успех, ще слушаме песента и ще те гледаме и ще хапваме при теб, разбира се.